светница и тогава е Великден. Така, на Лазаров ден какво се прави? Знаете ли на Лазаров ден какво се прави? Така. Точно така, минават лазърче. Виждали ли сте ги поне на картини? Така. На цветница ходили ли сте? Тихичко. Ходили ли сте на черква с клонки от върба, цвенчета, така. И след това вече идва Великден. Дано имате късмет на Велинград, да боядисваме яйца за Великден, да ги изписваме. Вие боядисвали ли сте? Да! Не само да ги топнете в боята, така всеки може. И с свещи. И още с какво може? И с листенца може, и с памучета може.